идваме при Тебе, Боже мой. Идваме да Ти благодарим за този ден, Господи, в който отново живяхме и се събудихме, Господи, Татко мой. Благодарим Ти, Боже, че си винаги до нас, Боже. Благодарим Ти наистина за тази огромна милост, Татко Святи. Благодарим Ти за Твоята любов, Господи, Татко, за грижата Ти към нас, Исусе. Аз знам и вярвам, Господи, Татко, че всичко, което преминаваме, Господи, ни прави по-силни, Татко Святи, за да можем да устоим до края, Боже милостиви. Благодаря Ти дори и за изпитанията, Господи, Татко, защото така Те търсим повече и повече, Господи, Татко, и искаме и знаем, че Ти ще дадеш изходен път, Боже, и Ти благодарим за това, Татко мой. Ние вярваме в Тебе, Господи, Татко. Ние на Тебе се уповаваме, Татко мой. Моля Ти сега, Господи, да благословиш моите братя и сестри, Татко, от тази група. Благослови всеки един, мини от сърце на сърце сега, Господи, Татко мой. Примахни всяка болка, всяко неразположение, всяка болка, всяка мъка, всяка тегота от сърцата на хората, Господи, от братите и сестрите. Освободи сърцата ни, Господи, за да дойдем при Тебе, Господи, с радост, защото Ти казваш, Боже мой, в радостта е нашата сила. Наистина, Боже, нека във всяка ситуация ние да се радваме, Господи, да се радваме и да чакаме Твоето идване, Твоето спасение. Падай ни, Господи, в това да се средоточим, Господи, и всичко друго в света, Татко милостиви, да ни пречи, Господи, за това нещо. Моля Те, Господи, Татко милостиви, благослави ни, не остави, Господи, Татко милостиви. Ти бъди с всеки един брат и сестра сега. Моля Те за семейството на брат Фахри, Боже. Моля Те за съвършеното му изцеление на него, съпругата и дъщеря му, Господи. Няма да спра да Те моля, Господи, и знаем, че Ти ще чуеш молитвите ни, защото ние се съгласяваме с моите братя и сестри за това изцеление, Господи, Татко. А Ти си казала, ако двама се съгласят на земята за нещо, ще им бъде. А ние сме повече от двама, Господи, Татко. Затова Те молим, Боже, за съвършеното изцеление на това семейство. Моля Ти за благословенията им, Господи, за финансовите и духовните, Божи. Дръж ги в ръката си, Боже. Вливай от духа си, Господи, в брата, Господи, когато ни говори Слово. Това Слово, Господи, да докосва сърцата ни, Боже, защото Твоите слова никога не идват на празно, Боже. Ти винаги, Господи, ги изпращаш с цел, Татко Святи. И аз знам, Господи, и Те моля, тези слова да дадат стократен плод в нас, Господи, Татко мой. Благодарим Ти, Господи, Татко, за тях и ги оставяме в Твоите святи и небесни ръце. Моля Те също, Господи, за сестра Дида, Господи, Татко мой. Благослови я, Господи, семейството и Боже. Благослови децата и Боже милостиви. Съпруга Ти, Господи, Татко мой. Докосни ги, Боже. Приведи ги при Тебе, Господи, за да седнат и да Те хвалят, да се молят, да Те величаят всички, цялото семейство в единство, Боже мой. Моля Те и за нейните здравословни проблеми, Господи. Аз знам и вярвам, Господи, че Ти ще помогнеш, Господи, ще я възстановиш и ще й дадеш работа, Господи, Татко Святи. Благослови семейството и всички близки нейни, Господи, Татко. Ние я оставяме в Твоите святи небесни ръце. Благослови, Господи, брат Тодор и неговото семейство, Господи, Татко мой. Благослови децата му, съпругата му, Господи. Приведи ги, Господи, в кошарата си, доведи ги при себе си, Господи, докосни сърцата им, Боже. Нека, Господи, това семейство издига името Ти, Господи, в единство, Боже. Нека Те хвалят и величаят, защото Ти, Господи, искаш всеки един от нас да повярва. Моля Те, чрез брат Тодор, Господи, Татко Святи, да виждат хората в него светлината, Боже, и нека всеки да се докосне, Господи, до Тебе чрез него, Исусе. Умолявам Те, Боже, бъди светлина. Помни, Господи, да Те търсим, да сме смирени, Господи, Татко мой, да сме благословени от Тебе, Татко милостиви.
Моля Те също и за брат Димитър и неговото семейство, Господи, Татко мой. Благодаря Ти за всичко, Исусе. Моля Ти за това семейство, че си му дал работа на брата, Господи, Татко. Благослови сега тази работа, Исусе. Благослови, Господи, съпругата му, семейството му, децата му. Благослови ги финансово и здравословно, Господи, и духовно, Боже. Аз ги оставам в Твоите святи небесни ръце, Господи. Моля Ти и за другите братя и сестри, Господи, Татко, които не са в групата. Ти бъди, Господи, с тях. Благославяй ги, Исусе. Благослови моята дъщеря, Господи, Анелия. Моля Те, Господи, Татко, ето тя всеки момент очаква, Исусе. Моля Те, Боже, да я заведеш при правилните доктори, Господи, да роди живо и здраво детенце, Господи. В името и в кръвта на Исус те моля, Господи, Татко мой, да бъдеш с него в онзи час по най-лесния начин, Господи. Моля Те, Татенце, в името и в кръвта на Исус те моля, Боже. Благослови дечицата ми, Боже, останалите, благослови семейството ми, Господи, Татко мой. Ти знаеш нуждите ни, проблемите ни, но аз вярвам, Господи, че Ти ще ги разрешиш. Аз вярвам, че никога няма да оставиш своите деца, Боже. Ето Ти виждаш, че ние Те търсим, молим и просим от Тебе, Господи, Татко. И знам, че Ти ще дадеш изходен път от всяко едно положение, Исусе. Благодаря Ти, Господи, Татко, отново за всичко, което правиш и ще направиш в живота ми, Исусе. Благодарим Ти, Господи, че Ти имаме, Исусе. Благодарим Ти, че има на кого да уповаваме, да разчитаме, Господи. Ние в теготите си, Боже, и благодарностите си, Боже, знаем при кого да дойдем, Господи, Татко. Благодарим Ти наистина, Боже, че си ни избрал Ти, Господи. Не ние Тебе, а Ти нас, Господи, Татко. Защото наистина има много заблудени хора, Господи, Татко, святи. Благодарим Ти, че си отворил очите ни, Боже, да прогледнем и да Те търсим, Господи, Татко мой. За всичко Ти благодаря, Боже. Сега оставам всичко в Твоите святи небесни ръце и знам, че Ти няма да ни оставиш, да се погрижи за всеки един от нас. Амин, Господи. Амин, амин. Слава на Господа. Спете. Извинявам се много, но моите деца много ходиха и нещо се притесних. Спете ми, кой така само. Слава на Бога. Микрофон изпитне. Да, слава на Бога. Така. Днеска темата ми ще бъде да ценим времето, което Бог ни дава. Ще вторча веднъж. Да ценим времето, което Бог ни дава. Сега много пъти хората казват, ами това времето Бог ни дава, всеки си има неща. Всеки може да прави всичко с времето, което има този ден. Всеки може да спаса живота си така, както решава тези неща. Обаче дали е точно така? Доколко времето е наше, доколко живота е наш. В Псалом 31:15 псалмът се казва така: в Твоите ръце са времената ми, избима ръката на приятелите ми и от тия, които ме гонят. Казва, в Твоите ръце са времената ни. Значи вижте, и живота, и здравето, и времената, всичко, което го преминаваме, всичко е в ръката на Бога. Нищо не е наше. Погледнете часовника, стрелките как вървят. Кой от нас може да спре часовника да каже, това време ще го запази за мен си? Времето върви. Въпросът е, времето върви. Какво правим времето, което Бог не е дал на тази земя? Защото един всеки време ще се застане пред Господа и наистина ще бъде отговорен за това, което е правил на тази земя. И доколко е изпълнило времето, което е имал на тази земя. Защото много пъти ще знаете, хората казват, и сега трябва да казва така, има време за всяко нещо и срок за всяка работа под небето. Много пъти чувам от хората, ама няма време. Няма време за това, няма време за това, пак още повече няма време за църква и за Бога. Добре, всеки разпределя времето си както мисли, че го е угодно, както мисли, че е редно. Обаче, и днес знаем пред Господа. И вижте, псалмите, Йов каза така, Йов 14:5, тъй като дните му са определени и броят на месец му е от тебе. И ти си поставя границата му, които не може да премине. Колко ясно казва. Живота на човека е в ръката на Бога. И никой не може по никакъв да премине границата, която Бог е поставил. Въпросът е границата, която има от рождението до края. Това е времето, което имаш на тази земя. Какво правиш в това време? Какво правиш, как го живееш? Сега. И нещо, което е важно, че времето е ограничено. Само Бог е вечен.
Хората са на тази земя са ограничени. И нека един при Бога ще приемем вечността, ще бъдем там с Него. Но на тази земя сме ограничени в време, в пространство, но много важно нещо, което е важно, да не пропиляеме времето, което Бог ни дал. Да не го пропиляеме на празно. Знаете, когато се бъде, ще така, Господи, дай ми мъдрост как да живее деня, който си ми дал. Не искам да прекосвам времето си после да не прави нищо. Просто е да разберем, Господи, каква е Твоята воля? В Еремия 2:11 Божия казва така: аз знае мислите, които мисля за вас, имам за вас. Мисля за добро, а не за зло, да дам бъдеща надежда. Чудем пред хората, Бог има промисъл, бъдеща надежда. И наистина важно е човек да се умява, наистина да се моли да разбие това, което Бог има за него. Да не пропилява на празно дните си. В Псалом 90 казва така: дните на живота ни са обикновено 70 години, или където има сила 80 години, но най-другите от тях са труд и скръп, защото скоро прехождат и не отлитаме. В един си колко много ще да каза. Живота на човек е според Бога с 70-80 години, макар че Бог понякога дава и повече години. Но всички, но най-другите тези дни са труд и скръп. Но казвам нещо, долу пък ситуация каза много важно. Научи ни така да бъдем дните си, да придобием мъдро сърце. Значи, виждаме, това сърце може да се промени само когато приемеш Христос. Словото бъде как ще дам кажа ново сърце и нов дух. Старото сърце мисли за старите неща, за живота, който живеем. Сега, като питаш някой от този свят, за какво живее, към мисля на човешкия живот, ще кажем, ядени, пиени, купони, той остава. Много пъти ми казва нещо. Това е философията на този свят, но ако човек приеме Христос и разбере, че има нещо повече, той разбере, че масата е временна работа. Има нещо по-важно, по-ценно. Има вечност, има вечен живот. Човек не се трябва да стигне към това нещо. Сега, нещо е важно. Времето, отделено за Бога, или времето, което прекараме с Бога. Мога да кажа в кавички, това не е никога загубено време. Понякога хората казват, ама няма време, са може да бързо да ми молитва за тези молитва, да кажем, да ми номера. Тази молитва не отива до никъде. Има една поговорка, старите отива казва тавана, молитвата. Молитвата трябва да бъде време, в което се потопим с Бога. Времето, в което наистина Бог да си до нас, да общуваме с Него, да може да изкажем това, което е към Него, той да не говори, кому да не кажем. Това е взаимоотношение с битва. Това не е само да си свири писанта набързо. Това е наистина една загона заблуда. Сега, нещо, което Словото Божие казва така относно молитвата и постоянство в общението. Евреи 10:25, писател на Евреи казва така относно последните времена, които живеем. Защото и казвам сега, днес е много актуално хората, които казват, няма време. Чакай. Ако Бог ти дава живот, ако Бог ти дава здраве, ако Бог ти дава възможности, таланти, как ти приемаш от Бога това, което ти дава, а нямаш време да му благодариш. Нямаш време да кажеш, татко, научи ме, дай ми мъдрост. Не си искам да живея за тебе. И Словото Божие казва така, вижте, Евреи 10:25. Като не представяме да се съберем заедно, както някои имат обичай да престанат, да се обещаваме един друг. И толкова повече, колкото виждате, че дете наближава. Значи, колко повече времето наближава, толкова повече трябва да се съберем един друг, да общуваме, да се молим, да прибъдем в Бога. Защото това е много важно виждане. Понякога искаме дарби, искаме таланти. Кога ще да таланти? Знаете кога? Когато прибъдаме, лозата пръчката. Когато пръчката на лозата, ще има плод. Като не е там, няма какво да дава. Тя може да е много знание. Кое как трябва да стане, но нищо не се получава. Може да е прибъдването. И нещо, което каза Словото е, този, който прибъдва, сам е длъжен да ходи, както е ходил Христос. Това е много силен стих, вижте. В Първи Йоанна, само да видя кой стих беше, Първи Йоанна 2:6 казва така, който каза, че прибъдва в него, сам е длъжен да ходи, както е ходил Христос. Вижте, че има посока, има цел, има начин, в който Бог каза как трябва да бъдем, как да живеем. Сега, в Деяния 17:8 Словото Божие каза така, апостол Павел при Ареопага каза нещо много интересно. Когато там бяха събрани доста хора от много религии, той каза, че говори за непознатия Бог и накрая той в няколко си изказа една проповед и им каза кой е Бог, който вярва той. Но той каза така, целта на творението е да потърси Създателя си. Но каза още нещо. Защото в него живеем, вие се съществуваме. В него живеем. Това е много уникално. В него живеем. Значи ние сме в него, като цяло. Това, че ви сте обаче сега, това, че ние сме в него, това не отпада ангажимента ни да го търсим. Ако Бог да навсякъде, ако Бог да не всичко,
Това не значи, че не трябва да общуваме с него. Не трябва да се молим. Не трябва да има ясно разбиране относно тези неща. И това значи, че Бог има план за всяка една човешка душа. И вижте, в него, като цяло, ако мога да в една душа да кажа какъв плана му ли? Плана му е спасение. Плана му е спасение за всеки един човек. В Йоанна 3:16, зад не си казва така, защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине никой, който вярва в него, никой. Виждам, че Словото бъде каза, никой, който вярва в него да не погине, но да има вечен живот. Понеже Бог няма пратил сина на света, да съди света, но да бъде светът спасен чрез него. Слава да бъде на Господа. Сега, никога времето, което прекараш с Бога, не дей го мисли, че едва не пропиляло време, разбително. Това е време, в което наистина си бил с Бог, създател на небето и земята. Време, в което си прибил в него. Време, в което Бог наистина може да ти говорим, Бог може да напъства, да ти дава мъдрост как да живееш, как да се обхождаш сега. В Псалом 25:14, чета няколко псалми сега, знаем, че това значи Бог знае всичко, но въпреки това той иска да общува със своите си. Казва така, интимното благоволение на Господа е с уния, които му се боят и ще им покаже завети си. В другия период казва така, тайната на Господа с уния, които му се боят, тайната не им. Значи да виждам, че ако Бог да има общение с целия свят, Словото Божие казва, че дъждът вали за правилни и неправилни, слънцето за едните с другите, но виждаме едно по-близко общение с тези, които се боят от него, тези, които имат, го почитат, тези, които го уважават, тези, които са го приели за свой Господ Спасител. Да има Бог, има с тях по-близко общение. И наистина това се вижда, когато общуваме с него. И сега, нещо повече, Ефесяните 20 Словото Божие казва, че Бог може да направи несравнимо повече, отколкото искаме или мислим. Значи много повече. Понякога ние като хора сме ограничени. Сега ще кажа защо. Сега, човек като е при Бог казва така, Боже, искам да има едно хубаво семейство, да има една хубава работа, една хубава къща, до друго не остава, може и била, ако може. И да си имам работа там, да имам хубава професия, хубава заплата. Ние определено търсим Бога за нещата, които са на този материалните неща. Но Бог се нещо повече. Бог се да го търсим Него, самият Него, за това, което е Той самия. И когато имам при Него, с този мотив, вече като създател, Творец, тогава всички други неща Той ги прибавя. Зато Словото Божие казва в Матея 6 глава, да сме си така, не се спокойте, какво ще ете, какво ще пиете, какво ще обещате, и сега като не мислите тези неща, които са на тази земя, но търсиха първо Него. Значи да решим, за да тръгнат тези неща, които ги виждаме, че са важни, първо най-важното е Той да бъде намерен. Когато намерим тогава, Него първо място, другите работи Той знае как да ги прибавя. Ще даде живот и здраве и мъдрост и други ще дадем. И сега обаче сега. Трябва да познаваме Бога, че за Бог няма нищо невъзможно. Вижте. Сега ще прочета два стиха от Еремия, които са много силни. Преди това, знам, казахте стиха, Ефесяните 20 казва така, Бог може да прави несравнимо повече, отколкото искаме или мислим. Сега обаче така пророк сега. Ето аз съм Господ, Бог на всяка плът. Ето има ли нещо твърде мъчно за мен? Това е въпрос. Значи Бог е създател на Твореца, всичко има и видимо. Всичко, което можеш да помислиш, което има в сферата, в Вселената, го е направил Той. Всичко. И няма нищо, което да е вън от Него. Всичко е Него творение. И 17 стиха така, О Господи Йова, ето ти сътворил небето и земята, с великата си мишца и смъката си мощ и прославната си мишца. Няма нищо мъчно за Тебе. Слава да бъде на Господа. Тук ясно се каза, за Бога няма нищо мъчно, няма нищо възможно. Помните в Марка 9 глава, 20 стих, нямаше история да помните човек доведе при Исус сина си, който от малък беше болен, пърнеше се в огън, имаше бяс и казвам, Господи, ако можеш да прави нещо. И тогава той го пита, какво му той разказа сина си за това, което наистина сина му преживява. Той каза, заведат по твоите ученици, те не успяха да направят нищо. И тогава той каза така, ако можеш повярва, всичко е възможно за този, който вярва. Баща какво каза? Господи, вярвам. Господи, помогни на моето неверие. Така че сега, виждаме, аз слушай си, наистина, той просто сега ще каза, аз вярвам в Тебе, но ако не ми достига вера, помогни ми наистина. И какво стана после? После Исус спомня духа и момчето падна и после се възстанови. И си да ви кажа, че при Господа винаги има изкорен път. Но какво се иска нас?
да прикараме време с Него. Ще кажа, защо ви сега. Има много хора, които идват при Бога, само когато имат някаква определена нужда. Някой нещо е станало, идва при Бога, иска отговор. Друг нещо. И едва не идваме при Бога, като при дядо Мраз. Той е само, Бог е окичен само с някакви там подаръчета и идваме, искаме и се минаваме. Това не е Бог, разбира. Бог иска да има взаимоотношение със своите деца и със своите творения. Така че начин на взаимоотношение е именно молитвата, пребъдването, Словото Божие, на света, което не се трябва да има като отношение. Нещо трябва да вижте. Бог вижда, Бог чува и Бог отговаря на молитвите, разбирате ме. Ще кажа, откъде е това нещо? Вижте, ще знам сега в Словото Божие. Изход народа, когато израелтяните бяха Божия народ, бяха под робство. 630 години. И там работиха в Египет и пъшкаха. И викаха към Бога. И когато викаха към Бога, ще стане сега. Стане странно. Словото Божие каза, дълго време Египет цар умря. Израелтяните пъшкаха от робството и викаха. И викът е стигнал до Бога. Бог чу седанието им и се спомни завета с Аврам, с Исак и Яков. И Бог погледна на израелтяните и се смени над тях. И знаем после историята. Бог слезе долу, извика Моисей и чрез Моисей, чрез много чудеса и знамения, изведе своя народ. И го е в обещаната земя. Сега що е към тези неща? Бог чува, Бог вижда и Бог има сила да отговори. От нас иска вяра, търпение, постоянство. Сега, важни са молитвата и вярата. И ще кажа защо. Ако човек само се моли, а не вярва, те много хора да молят тия халя. Ще се молят. Се молят, всеки вика, да, аз вярвам Бога, но не знам дали Бог ще отговори на мене. Едва ли не, това е неверие. Там, където има неверие, там, където има съмнение, там няма отговор, разберете ме. Вярата, значи тази бъде винаги между нас и Бог. Вярата, Евреи 11 Словото Божие казва така, а без вяра не е възможно човек да угоди на Бога. Защото всеки, който е при Бога, трябва да вярва, че има Бог и че Бог възнаграждава тези, които го търсят. Сега, Еремия 33 каза така, извикай към мен и ще отговоря и ще покажа велики тайни неща, които ти не знаеш. Значи, понякога ние по човешки търсим отговор на всяко нещо, което искаме да дойде. Сега казвам, той ще дойде това нещо. Чакай. Ти не при мозайката, кой ще дойде. По-скоро остави всичко в ръката на Господа и кажи, Боже, нека бъде твоята воля. Проблемът е то, Бог знае проблемите ни. Но Бог иска ние чрез нашата молитва, чрез нашата изповед да предоставим всичко в Неговите ръце, кажем, Господи, не знаем името доверие, вярвам, че ти можеш да ти има нещо невъзможно. И когато го оставим в ръката на Господа, тогава че идва отговор от Него. В противен, че много хора казват така, защо трябва да се моля, не Бог знае всичко. Чакай се. Бог знае всичко, но как знае всичко, Бог иска всеки един лично да има жива връзка с Него, взаимоотношение. И сега, Псалом 50:15 казва така, и през един напас, и аз ще избавя, и ти ще ме прославиш. Значи, никъде Словото Божие ни казва, че няма да има трудни моменти, няма да има тежки моменти. Сега, понякога има такива учения, които казват, повярвай в Господа, ще приемеш мъртво решение. Да, ама не. Това не е магическа пръчка. Напротив, например, Словото Божие казва, през много скърби ще приемете Божие царство. А в Псалом 33 казва така, наистина, много се не водят праведни, но Господ го избавя всички тях. Така че, тя знам, че ще има трудности. Що? Защото княза на този свят Сатана. Значи няма как да живеем в едно царство, където княза е Сатана и живота да бъде наред. Няма как да бъде. Но има един, който е с нас. И този, който е с нас, е по-велик от този, който е света. Това е нашата вяра, това е нашата надежда. Сега вижте, Псалом 20 казва така, да, и доната мъж сянка хорем. Няма се оплаша от зло, защото ти се смене. Това е зло и това е тъга тема, ще казва. Виж нищо да, защото ти се смене. Сега дума, през кой да премине християнина, що вярва в Бога, що ме дойде живота си на Бога, няма че през кой ще премине. Тя значи Бог е с него. Римляни 8 казва така, ако Бог е откъм вас, кой ще бъде против вас? Няма такава сила, която се противопоставя на Бога. Ако не си Божий деца и той даше баща, кой е този, който ще дойде да даде повече? Ще си направи нещо? Няма случай. Не си Божий деца, не сме ръката на Бога. Така че тя да ми вярва в тези неща. И вижте сега, в Псалом 55:22 с много силно насърчение казва така, държа на Господа, твара си, и той ще те подпре.
не считат път се покати правилния. Товара, да, ще има товар, но какво правиш с товар? Оставата с мачка ли? Не. Възлажа на Господа, прехвърляш грижата към Бога. И в 1 Петрова 5:7 каза така: и всяка ваша грижа, вложете нещо, той си грижи за вас. Всяка наша грижа. Значи, като кажа всяка наша грижа, всяко нещо, през което преминаваш, този проблем става буквално негов, когато предеш ръката на Господа. И Бог знае как да отговори, Бог знае как да даде изходния път. Филипяни 4 глава, тук 6 и 7 си каза така: не се безпокойте за нищо, но всяко нещо с молитва и молба изказвайте прощението пред Господа. И Божият мир, който никому не може да схване, ще пази сърцата ви и мисли в Христа нашия Господ. Така, не се безпокойте за нищо. Понякога се представяме като за много неща, които не може да променим. Сега вие време има време да безработица, имам да и казвам, какво ще пеем в България, това става това. Чакай сега. Да, скъпа ти е голяма. Ще е скъпа, но ако се тревожиш, може само да се разболиш. Може да почне сълтен инфаркт от много тревоги, много мисля. По-скоро, уповай на Господа, предай проблема в ръката на Господа. Бог знае как се случи. Някой каза как ще стане. Но не вижте как ще стане, бе. Ако не знаем как ще стане, нямаше да отстоим на Бога. Но Бог знае, Бог да има следен път. Така че, по-скоро, по-добре е, предай всичко в ръката на Господа. И Словото Божие казва, че Божият мир, който никой не разбира, ще опази. Така че, вижте, Словото Божие казва, че ние сме храм на Бога. Дете го забравя като нещо. Самия апостол Павел го напомня на два пъти към Коринтяни. Това е важно да не го забравяме. Да забравим кои сме ние. Много пъти наистина в ежедневието си, утринно бремение, казвам се, проблеми много, нужди много. Да, ама не забравяй, че Бог е в тебе и ти си в Него. И казва така: не знаете, че си храм на Бога и че Божие да живее вас. Забравяйте го. И после казва още нещо. Или не знаете, че вашето тяло е храм на Святия Дух, който е във вас, когото имате от Бога, и вие не сте свои си. Така вече стъп напред. Ние си Божии деца вече. Ако си Божии дете и Бог е твой баща, това е проблем на твой родител. И Бог знае как да наистина направи така, че нещата да седат на място. Слава да бъде на Господа. И сега, когато апостол Павел каза, в него живеем, ние се съществуваме, това говори, за да разбираме къде сме ние. В него сме. Той е в нас и ние сме в него. Това е много интересно сега. И сега, Бог е просто, той не е просто някъде, той е навсякъде, но и в нас. Значи сега, понякога ни казваме, къде Бог не го виждаме. Вижте, Словото Божие каже, че Неговата божествена сила се вижда ясно и разбираемо чрез творенията. Така, защото човечеството без съжаление, Римляна 20. Навсякъде, Бог е навсякъде, във всичко. Още повече е в нас и сред нас, и до нас. Значи вижте колко е велико това нещо. Сега вижте, Исаия 57:15 казва така: Бог обитава вечността и е на високо свято място, но още там, където има съкрушено сърце и разкаян дух, за да се живява духа на смирените. Значи Бог идва да ни даде мира си, да не съживим, да ни даде наистина необходимата сила и да даде отговор на нашата проблема, през който преминаваме. Разберете, през който да преминавате, знаете, не сте сами. Има един, който е до вас. Това е Бог. Божият дух е до нас. Ние сме наистина в Бога и Словото Божие казва, че в Йоан 1:4 този, който е във вас, е по-велик от този, който е света. И друго, което виждаме. Бог не е безучастен с това, което преминаваме. Притча 15 казва така, Притча 15:3. Очите Господни са на всяко място и наблюдават злите и добрите. Сега виждаме, че Бог е на всяко... Няма място, където едва не да попаднеш в своя живот. Било по една друга причина и Бог да не е там. Няма такова място. Напротив, Бог каза, не се представя съм до тебе. Аз съм този, който знам през какво преминаваш. Аз съм този, който имам искрения път. В Солом, след 9:7 каза така: къде мога да отида от твой дух и къде да попрегна от присъствието ти? Няма такова място. Няма такова място. Помните, Йона се да бегна. Съм там, накъде Бог го закара точно къде трябваше. Няма къде да избягаш от Бога. Така че, вместо да бягаш от Бога, по-скоро потърси Бога и кажи: Боже, нека бъде твоята воля за мен, за моя живот. Ако нещо някъде бъркам, ако нещо трябва да променя, помагай ме наистина да бъда наистина този, който трябва да бъда. Вижте, нещо, което е много важно за нас като християни. Да се умяваме, да оставяме товара си с вяра в Бога. Ще кажа, защо понякога, идейки при Господа, много пъти християни, правим една грешка. Всеки си има товарение с този свят, с много неща, които сме преживели.
това, което си преминали, хубаво и лошо, и това по някакъв начин те тормози в главата ти, да усещаш го, чувстваш го. И някакси не го оставаш. Обаче Бог каза, дайте при мен всички, които са трудни времена, ще успокоя. Значи, да можеш да получиш спокойствие, трябва да оставиш нещо. Ще дам един пример, знаете сега, един пастор беше казал така, как са улавени на полето маймуните. Слагали са една клетка, вътре в клетката е един кокос. И на клетката има една много малка врата. И сега маймуната отива ги там, вкарва си ръката вътре и хваща кокоса. Хващайки кокоса, вече може да скара ръката. И не пуска кокоса, но остава да стои там. И ловеца идва и я хваща маймуната. Това е реалността. Тя не идва, че това нещо, което държи, това е причината тя да бъде фаната. И понякога и ние като християни държим много неща от живота, който сме преминали, не ги оставяме, но продължаваме с тях напред, с товара. И вървиш и е трудно. И казваме, християнство е много, много тежко. Защо е тежко? Защото то също товар, който трябва да го оставиш. И сумяваме тези неща сега. Какво е товар? Товарът са грижите, проблемите, нуждите, трудностите, скърбите, отесненията, миналото. Това е товара, който понякога не го оставяме, продължаваме да живеем с тях. А Бог каза, остави всичко. И каза така, вземете моето иго върху се, научете се от мен, защото съм кротък на сърце и ще имате покойна души си, защото моето иго е благо, моето бреме е леко. Къде е това нещо? Значи, идейки при Господа, Бог ще оставиш в Неговата ръка. Кажи, Господин, всеки един товар, всяка моя грижа, всяко едно безпокойство, всяко те представя, го оставам на тебе. Остави го там. Верай, че Бог не се знае как да го вземе и Бог ще даде своят мир и ще каже, Господи, Бога, ще има. Неговото присъствие и това, което наистина ти дава увереност, че това, което наистина е написано в Словото Божие, то е вярно. Сега, когато говорим за товарите, аз скоро бях говорил за тези неща. И сега има товар, който им може да носим сами за себе си. Говорим за неща, които трябва да се преборим. Но има неща, за които се нуждаем един от друг. Словото Божие каза, един друг има, тихотици се усетят. И това е важно сега да знаем. Но има неща, през които сами ни трябва да положим старание. Помните, на две места в Евангелията каза така, и Матея Лука каза така, че този, който се насили, те грабват Божието царство. Извинявай, само съм така. Значи, това, което е необходимо, защото това, се от нас, наистина, съвсем срещу миналото. Това, което си бил, това, което си правил, това, което наистина си бил преди. Остави го. Просто остави. Знаете, имам много път съм живот с християни, които идват при Бога със своите слабости и грешни проблеми, покаиват се след година-две, тяхни приятели казват, кой пречи тези хора, пари? Кой учите? Аз знам какъв човек беше, какво стана. Чакай, аз не правя нищо. Този, който прави, това е Бог. Но да направи Бог нещо, трябва човек да се предаде на Бога. Сега има хора, които идват при Бога и казват, ако Бог направи това или това, ще повярвам. Да, но не става така. Бог не е другач от сцената улица. Бог каза така, ако повярваш, ще видиш Божията слава. Ако не вярваш, ще видиш нищо. Това е самата истина. И това е много важно да станем пред Господа, такива, които сме. Наистина Бог е този, който знае как да даде отговор на всяко нещо, през което преминаваме. В Галатяни 6:5 така, защото всеки има да носи своя товар. Това е вече нещо лично, всеки един от нас има своите лични неща, през които преминавам. Като минало, като теготи, като притеснения, неща, които трябва да ги оставя пред Господа. Това е нещо лично. Има моменти, които може да се върнем за друг. Но има моменти, които сами трябва да се противопоставим срещу всичко, което е върху нас. И вижте сега, трябва да че Бог идва и ни дава своя мир. Бог ни дава безпокойство. Бог ни дава нещо, някакъв хаос в живота. Понякога, мислейки за много неща, главата човека понякога става хаос, не виждайки изходен път. И това е причината за много хора да се отказват от вярата и казват, ще дойда при Бога, пък става по-зле, по-лошо. Вижте, Словото Божие казва така, лошите другари покоряват добрите нараби. Важно е с какви хора се обръщаш в живота си. А ако ти дойки при Бога, продължаваш да общуваш с хората, които си бил преди това, реално ти тръгваш по един нов път и тези хора постоянно ще тръгват назад. Ела сега тук, ела така, усетите и да човека се разводи и примерно тръгва на два пътя. А Бог се човек да има ясно съзнание след кого тръгва, за какво тръгва и как трябва да с него. Зато има пример Словото Божие. Тук така лошите другари, тук няма пред някои да са убийци. Тук става дума, че нашите приятели от миналото, които не са в тези пъти сега, тези хора ще се опитат да върнат там, където си бил. Това го разберете. Ще се опитвам. После от тебе ти какво избираш сега? В Словото Божие казва, че Бог не ни
защото Бог не е Бог на безредие, а на мир, както получавам в църквата в светите. Значи Бог не иска да не положим в старите неща, в хаоса, иска да дадем при Него и да вървим с Него с мир в душите си. И това е нещо много важно. Мирът е, както преди път каза, мирът е нещо много важно. Значи на тази земя много неща може човек да ги пропусне, но мирът в Бог, който е важен за нас, не трябва да го оставим да се да преминава. Напротив, аз знаете, много път съм казал в живота си, когато трябва да прави нещо в живота си, винаги съм търсил Божият ми да бъде в мене. Ако имам притеснение в нещо става, и казвам, Господи, покажи ми, какво трябва да променя. Сега, след към тези неща, вижте, няма да забравя преди, може би беше 80, не 94-та година. Имаше една конференция във Варна. Тази конференция беше на Джон Остин от американски пастор, много силен пастор. Аз тогава стигнах пълнението в 50-та църква. И тогава имаше две служения, се правиха през деня вечерта. През деня беше в операта, вечерта беше в спортна зала Черногоре. И сега в спортна зала Черногоре дойде една сестра, която ме познава, вика, брат Вари, така на семейство, каза, които са от тамотери, които си играят от Южна България, но няма къде да спът. Били много вас. Аз вкъщи на 10 стая, нямам много стая, 10 стая. И аз така видим, не съм го разсъждавам, но не знам, нямам представа, не ги познавам хората. Викам, ще видим какво ме направим. Така, обаче в същия момент получих едно смущение в себе си. И сега, какво става тук сега? Уж за добро ще ги взема вкъщи, но нещо не става, нещо не. И така за момент спрях. И след малко, така аз тогава през ден работех като шлосер в фабрика. И им казах, викам, мога да поканя вкъщи, но аз сутринта седем се сам на работа. Трябва заедно аз казвам тази да поседи къща, не мога да остава себе къща. И тогава те казаха, не, даже каза по-рано ще им каза, защото така не сме каза тук да търговия, каза Вишман. Разбрахме, че ще има каза конференция и сега ми каза нашите неща от там, докарахме, тук ще търгуваме. Веднага ми каза, светна ме, не съжалявам просто, не мога да приема. И така, им дойде спокойно. Ще казва, що вижте, понякога Словото Божие каза, изпитайте нещата. Викам сега, представи си, тези хора седят цигани, може да не са лоши хора, аз си ги познавам. Представи си ги поканя вкъщи и нещо стане така вкъщи. И почнем ще каже, такива си вярващи, бе. Това ли си ви? Не познаваш човека, как да му се довериш. Ще мисълта ми понякога, нали, има моменти, в които Бог дава отговор, дава как да постъпим. Но има моменти, в които човек трябва да се самоли, да разбира, да изпита. И когато се самоли, Бог винаги дава искане предвидена. Бог не остава хората в невидение. И ако каза така, ако някой от вас не достига мъдрост, нека просто сфера Бог ще даде. Много пъти ние се рождаем всеки от Бога, от мъдрост от Господа. Но когато уповаваме на Господа, и вижте сега, искам да кажа, че всяко нещо на тази земя си има цена. Понякога казваме, ето времето е, наистина времето ми е много ценно, не искам да го давам на празно. Сега добре, обаче въпросът е какво правиш това време. Сега ще кажа, защо е важно. Времето е безценно, защото отминава и не се връща. Не можеш да го върнеш. Ето сега, аз казах при малко, ето наблявам часовника сега, ето. Стълката върви и не мога да се спра. И това е живота ми. Ето, живота ми на. Въпросът е, какво прави с това време, което Бог ми дава. И сега важно е наистина човек да разбие, има неща, за които се струва да живее. Матея 6.26 казва така, какво ще ползва, ако спечелите богатство на цялата земя, а загубите живота си? Кой ще дадеш земя на живота си? Матея 6.26. Кажи ми кой ще дадеш. Няма налог в живота. Но Матея 6.26 не говори какво мисли Бог за нас, казва така, виж сега. Понете не мислите птици, че не сеят нито женат, нито жите събират. Пак не мислят ги храни. Вие не сте ли много по-скъпи от тях, много по-скъпи, много по-ценни. Знаете, ще дам един налог за това колко сме ценни пред Бога. Един баща искал да спира сина си, дал му една монета, някаква стара монета, от преди 50 години. И казал, искам тази монета да ме осребриш. Сега, той е взимал тази монета, отшъл в магазина. От магазина казва, тази монета не струва нищо. Заминай си. Добре, не струва. После отшъл на друг магазин и там казва, и тук не струва нищо. Оттам отшъл, при баща си казал, татко, тази монета не струва. Не каза моето учение. Тя струва, но не си учил на правилното място. Оттам отшъл в един музей. Музей казал, съжалявам, мога да дам 5 лева за тази монета. Така много, баща ми каза, че ценна, пак те ще дават. Върна се отново. После отшъл в един антикварен магазин. Там му каза, тази монета, тя е от преди 100 години, тя струва много пара, 5000 лева. И му даде, и мисълта ми, че монетата, тя има цена. Въпросът е, къде я предоставяме. Искам да кажа, че и времето има цена.
Въпросът е за какво използваме. Някой използва времето за разрешение. Я да не пие, ни купони, времето минава. Други използват други неща. Други използват да помагат на хората. Времето пак минава. Други използват да угодят на Бога в нещо. Времето пак минава. Въпросът е времето, което Бог ти е дал, какво правиш с него? От тебе зависи. Има две алтернативи. И да го изкачаш за Божие царство, или да го изкачаш за този свят. Така че времето ще мине. И сега, в Лука 12.24 казва така. Лука 12.24. Говори пак за враните и казва, няма съкровище, но пак ги храни. Колко по-скъпи са. Говори пак това, че ние сме скъпи, ние сме ценни пред Бога. И наистина Бог е този, който иска времето, което ни дава, живота, който ни го дава, наистина да го живеем по най-правилен начин. Сега, примерно, ако едно животно живее само за прехраната си и къде да се прибере главичката, дъщата, не трябва да мислим така. Това е много елементарно мислене. Не трябва да си мислим нещо повече за вечността, за небето, това, което предстои и да си знаеш как да бъдем огонени на Господа. Сега, цялата, която плати Христос на кръста за наше спасение, показва само по себе си колко сме ценни пред Него. Значи виждаме, че Бог ни обича, Бог ни сини и дай Христос за нас. И той казва Словото Божие, ако Бог даде сина за вас, как не би дал заедно с Него и всичко? Петро каза, всичко потреба за живота и за благочестието. Значи, Бог даде Христос, най-ценното. А как тя даде това, което е необходимо? Но ако не искаме от Него. Сега, човекът е Божие творение и всеки един човек е ценен пред Бога. Сега, Псалом 139 казва така. Псалом 139. Псалом 139. Има въпроси, на които обикновен човек няма отговори, но не ги търси. И си остава така. Но Словото може да дава отговор на всеки един въпрос. И е хубаво човек наистина да търси отговор да каже, да, Господи, всичко наистина се направи уникално. Словом 139 казва така. Защото ти си оформил вътрешности ми. Покръв съм в отробата на майка ми. Ще те славя, защото страшно и чудно съм създаден. Чудни са твои дела. И душата ми добре знае това. Костите ми не бяха скрити от тебе, когато се създаваха потайно. И изкусно се изковавах в дълбите на земята. Твоите очи видяха още необразованите ми същество. И в твоята книга бяха записани дните, определени за мене, когато не слушаш нито ни от тях. И виж какво става колко уникално. Колко са скъпоценни за мен твоите помисли, Боже, колко голямо е числото ми. Нас още не е нямало никъде. Не сме някъде в небитието. Още тогава Бог е казал, сега то ще се роди. Ще живей и ще бъде в небето. Не е това уникално. И това става, разбира се, поред Божия промисъл. Никой от нас не може по никакъв начин да е впечатли Бога да каже, Боже, аз съм толкова добър, ще правя толкова много неща, че едва няма как да ме спасиш. Не. Спасението е чрез Христос. Идем при Бога и Бог ни приема, но оставя Неговата жертва. В Словото Божие каза така, Култия 5.21, Бог направи грешен онзи, който не е знал грях, сам че ние правени пред Бога. А Битие 1.31 каза така, когато Бог, погледнете, създаде цялата картина, целият свят създаде човека и погледна какво направи Бог. И каза така, и Бог видя всичко, което създаде, и ето, всичко беше твърде добро. И стана вечер, и станало ден 6. Всичко, което направи Бог, беше твърде добро. Обаче, какво за човек, вижте, самият човек, който беше венец сътворението, какво каза за него Бог, вижте сега, това е много уникално. Еклесиаст 3.1 казва така, самият човек. Еклесиаст 3 глава 11 стих. Той е направил всяко нещо хубаво с времето му. Положил е вечността в техните сърца. Вижте какво става тук сега, говорно. Без обаче да може човек да издире от начало до край делото, което е извършил Бог. Сега, когато Бог създава човека, създавате място в човека за себе си. Словото Божие вечна душа. Душата на човека, виждате, човек понякога живее със съзнанието, че ще векува на тази земя. И това не е нещо, което да иде от някъде. Това е защото душата е вечна. Душата е вечна и ти дава, мисли, че едва не... Ето някой пошъл, обрял, погребне, това каче не касае тебе, защото ти кажеш, това не е за мен. Човекът ти душата на човека е вечна. Но въпросът е, къде ще покара вечността? Това е въпрос на въпросите. Да тя е вечна, да. Словото Божие казва, че има вечни мъки, има вечен живот в рая. И от човека зависи, виж сега. Сега това, което трябва да направи Бог за нас, той го направи. В Матия 20 глава, 26 месеци казва така, Матия 20-27.
Също както човешкия син не даде да му служат, но да служи и да даде живота си откуп за мнозина. Значи сега дума, всеки един човек, който живее без Бога, е роб на греха. Но Христос дойде да не откупи оттам. Словото Божие Галатяни че така, да не избере от този свят. Той да не откупи. Въпросът е, сега, това показва любовта на Бога спрямо нас. В Римляни 5 ми казва така, относно любовта, която има Бог към нас. Но Бог препоръча своята към нас любов, това, че когато още бяхме грешници, Христос умря за нас. Когато още така бяхме грешници. Сега дума, нямаше един човек, който да каже, Боже, аз съм толкова благословен, толкова съм добър, толкова добри неща правя. А Словото Божие каза, вашите правилни дела са като мръсна де пред Бога. Значи вижте, човек, има много хора сега, които достигат до ранга, в който наистина имат много блага, имат много повече пред колкото им трябва. Опитат се по начин да изкупят греховете си. Правят много милости, хранят бедните, правят ресторантите за бедни. Сега да правят някакви такива неща, които по-човешки да покажат, че са загрежени за хората, които са ограбили, ако мога така. Обаче, всеки добри дела, когато го няма Христос, не струват нищо, разберете ме. Първо трябва да има покаяние. Трябва да има покаяние. Когато има покаяние, има прощение. И тогава започва нов живот. И когато има нов живот, и делата имат вече стойност. В Яков каза, вяра без дела е мъртва вяра. Йоан 3.9 каза, Йоан Кръстителят каза така, Матей 3.9. Пренасяйте плодове достойни на покаянието. Основата, първо не са делата, основата е вярата и покаянието. Делата са следствие. И сега, в Словото Божие да сте, в 1 Йоан 3.16 каза така, в 1 Йоан 3.16. Тук говори именно за любовта, която Бог има към нас и която се видя на кръста, именно, когато Христос прави кръста за нас. Каза така, Йоан 3.16, 1 Йоан 3.16. От това познаваме любовта, че Той даде живота си за нас. Значи виждаме, Христос даде живота си за нас. И това се вижда любовта на Бога, която е към нас. И после каза така, това се е любовта му. Не, че ние сме възлюбили Бога, но ще Той възлюби с нас и прати сина си като умъстен за греховете ни. Слава Бога, Господи. Виждаме, че и сега, какво трябва да бъде отношение към Бога и към това, което прави Той за нас човеците. Към Той направи това, което беше необходимо за нас. Но каква е нашата реакция? Нашата ответна реакция към него. Сега има хора, които го приемат, вярват и остават само с тази вяра. Днес има много религиозни хора. Салата белата християн, да, съм вярваш. Отивам от време на време на църква, паля свещ, силно ми колата, минавам обикалям в църквата. Това е тяхното християнство. Не говоря против църква. И съм ми кажа, че хора, които са ограничени в ума си, не разбират, това са религиозни хора. Те нямат нищо с Бога. Сега, но този, който иде при Бога с вяра, той разбира какво става. Че Бог е умрял за неговите грехове. Спази Христос сега. И наистина Христос умря за нашите грехове. Да можем аз и да бъдем изкупени. И това, което прави Христос, вече има ответна реакция към нашия живот. И коя е реакцията? Вижте, Словото Божие казва така. Да живеете, по тази първа Петрово, чуйте глава втория стих, за да живеете през останалото в тялото време. Значи, вижте ми, има минало време и време, което е останало за да живеем сега. Преди сме живели както си искаме ние. Сега вече какво става? Останалото в тялото време не вече по човешки страсти, а по Божията воля. Искам да ви кажа, че винаги има разлика между това, което иска тялото, което аз и това, което иска Бог. Винаги има разлика. Плътта винаги иска греха. Бог иска нещо друго. Плътта винаги ще дърпа към старото. Обаче Бог иска нещо друго. И така, защото доволно е миналото време. До кога сте живели така, както желаете да живеете лични си. Като се прекарате в нечистоти, страстия, винопийства, пирование, напиване, образи до служение. Бог не се никога за неговото милостие. Това не е уникално. Бог ни каза, отиваме не става нищо. Помните разбойника кръста? Той каза, Господ, според мен, кому каза, не, такива хора като тебе, не ми трябва небето. Така ни каза Господ. Той му каза, истина ти казвам, днес ще бъде сме в рая. Така че, важно е наистина да има ясно разбиране какво му беше на Господа, какво коста на Бога. Той даде себе за нас, вижте, биха го, ругаха го, гвоздиите, бичовете, даха усетиме свобода. И какво каза Исус? Отче, простим, те не знаят, що вършат. Даже на кръста, бидейки там, на мъки, той още не чуй при в рая. Този разбойник на кръста, който се покая. Значи, важно е, приемайки Бога, какво правим през основното в цялото време? И сега има нещо, което намотивира. Та именно любовта на Бога е тази, която намотивира да ходим в нов живот. И сега Словото Божие казва така в Коринтяни. 2 Коринтяни,
5 глава, 16-15 стих. Тук каза нещо, което е много важно. Какво прави любовта на Бога в нас, вижте сега. Защото Христовата любов ни принуждава, като разсъждаваме така, че понеже един е умрял за всички, те ще са умрели. Сега дума, Христос взема греха на целия свят върху себе си. И там го разпъна на кръста на Голгота. И всеки един, който се покае и го приеме, ще му вечен живот. И каза така, и че той е умрял за всички, за да не живеете вече живите за себе си, за този, който е умрял и възкъснал. Така става дума, живите да не живеят за себе си. Сега, ако в този свят хората не вярват на Бога, те са мъртви греховете си, те живеят за себе си. Но тези, които са дошли при Бога, които са новородени, които са нови създания, вече имат алтернатива, имат наистина заповед от Господа. Живите да не живеят за себе си, но да живеят за този, който е мрак възкъснал. Това е точно за живите. И сега, в Словото Божие, в Галатяни 2:20, апостол Павел прави една много силна изповед. На времето, когато учиха Библейска академия, накараха да учим на Исус и беше много така. Каза така, съвестна с Христа и сега, че не аз живея, но Христос живее в мене, а животът, който сега живее в тялото, живее го с вярата, която е Бога Божия Син, който ме возиме и предае себе за мен. Един си, който обхваща всичко. С една дума каза, аз увервам Господи за стария живот, стария човек. Не искам да имаш с миналото. И вижте, не е напазано и Словото Божие, когато правим военно кръщение илюстрира реално, погребаш стария човек и се ражда нов човек. Това става символика, но реално това показва наистина Словото Божие каже, че през много свети го правят това нещо и цялото небе се радва, когато го правят това нещо. Когато се претапжа водата, ти умираш, това, което си бил. И когато се излезеш водата, вече започваш нов живот, слава на Господа. Сега идва пак от това въпроса. Какво правим с времето, за кого го използваме и как живеем? Това е много лично. Никой не може да вземе решение с другия. Всеки може да има решение на основание това, което вярва и това, което че е право за него. Сега, както прямо казваме, нямаме време за ти, нямаме време за ти. Еклесиаст тия едно ти показва. Прямо казах, пак ще кажа. Има време за всяко нещо и срок за всяка работа под небето. И знаете, ще дам един пример. Когато учих в Библейска академия, преподавателът, пастор Николай Дочев, той е много благословен човек, като преподаваш, каза така, живота на човека е като едно колело с спици. Сега, когато всички спици са опълнати добре, колелото върви добре. Когато една спица е разставена, цялото колело почва да трака. Тя каза така, семейство, служение, взаимоотношение с църквата, взаимоотношение с Бога. Всяка спица реално е един вид общение. И когато нещо от тези неща е пренебрегнато, за сметка на другото, цялото колело почва да хлопа. Това говори, човек трябва да осъзнава кое е важно за него и как да си подреди приоритетите по важност. Не напълно Словото Божие се каза, търсете първо Неговото царство и Неговата правда, всичко останало ще се прибави. И ще завърши с един стих в Матея 16:26 казва така, какво ще се ползва, ако спечелиш богатство на цялата земя, а загубиш живота си? Какво ще дадеш за замяна на душата си? Той е много известен стих, че го знаем. Но замислете се, представете си в един миг, забогатяваш, става нещо в твоя живот. Когато човек забогатее, почва да мисли малко по-лично. Словото Божие ще чекам тези неща. Когато човек предаде сърцето си към богатството в този свят, става нещо страшно в него. Вижте, няма да чувствам сега, няма да е така в духа. В Тимотей Словото Божие казва така. Първо ще кажа в Еклесиаст, в притча, казва така. Както окото няма маста, така е, както ада няма маста, така чувството няма маста. Ада е пълен. Точно с тези хора, които не наситни. И жалко е, че понякога човек, ако не се спре, тръгва по този път. И Словото Божие казва да вижте, Тимотей казва така. Защото нищо не сме в света, нито може да десем нещо. А като имам прехрана облекло, а друг превод казва прехрана облекло и покрив, ти ще бъдат доволно. А които ломтят за обогатяване, падат в изкушение, в примки и много глупави вредни страсти, които потъпяват човеците в разумение погибел. Защото сърволюбието, тази любовта към парите, е корен на всяко издание, към което се стремяха някои. Те се отстраниха от вярата и пролезаха себе си с много скърби. Вижте колко опасно. Сега, когато Словото предупреждава за неща, дава винаги отговор после това, каза така. Но ти, човече Божий, бягай от тези неща. Самия апостол пак каза, задоволяй се с това, което имаш. Дета си много неща.
Те каза, доволен съм да нямам, защото се чувствам, който не подкрепява. Така че, вижте, трябва да пазим себе си от нещата, които биха ни отдалечили от Бога. Напротив, трябва наистина сърцата ни винаги да се рува Божия мир и най-вече наистина знаем, че Бог е до нас, той няма да остане, няма да забрави. Но, нека да седим времето, което имаме на тази земя, да прекараме по-често време с самия Него. И колко повече време прекараме с Него, толкова повече да ги решаш да отне място. Нека Бог да благослови. Галя? Галя? Знам, че го да